Яко, дай букета на синето. Можа да дойдеш повторно вкъщи. Ялко, не ме сърди на този ден. Няма да ми се моли. Аз ти се моля. Значи, хей! Стига молите. Това е моята гордост. Само любов. Благодаря. Бъдете здрав, поздрав от моята лична градинка. Пожелавам да си жив и здрав и бодър и свеж като нашия селски. Да се ли беше? Радвам се, само че дясната ми ръка не може да ми приятели, драги гости, добре дошли в читалище Климент Охридски 1858 година. Дългогодишна традиция за нас е да празнуваме юбилеите на наши колеги съвместно с читалище Климент Охридски. Нашият клуб на учителите ветерани, носещ същото име Свети Климент Охридски, има особено забележителна година. През тази година е най-значимият за нас юбилей. 35 години от създаването на клуба. Много са нашите юбиляри, на които ще празнуваме индивидуално. Първият, не само по хронология, защото се е родил в началото на годината, е нашият юбиляр, учител, поет и творец Здравко Здравко. Чухте изпълнението на вокална група Розов свят и двете песни са по текст на Здравко Здравко и музика от нашия колега Пенчо Гайдаров. И понеже сме учители и сме свързани безкрайно и с цял живот с децата, сега към юбиляра ще отправят поздравление децата от Розов свят. Заповядайте. Será
семейства, ще ви изпълня една песен, която се казва Коза. Юбилярът ни, роден в полите на Средна гора, в селище обърнато към равнината, овеяно от полъха горски и аромата на полската жир. Здравко е украден от дълбоката народна мъдрост. Той вплита в себе си родното, черпи сили от богатите и непреходни исторически корени на своя роден край. Традиция и мъдрост създаде своето благотворно влияние върху човека, учителя, твореца Здравко Здравко. Тук сред нас са неговите земляци от чудесното село Кортен, прочуто с богата, вкусна продукция и впечатляващи хора. Част от тези трудови хора са наши гости, за да споделят вълненията на нашия и техен юбиляр. Ще помоля кмета на село Кортен да поздрави нашия юбиляр, след което ще има музикален Господин Здравко, при всяка среща с вас, вашето творчество, благодарим на съдбата, че живеем във време заредено с магията на вашето слово. Вие сте истински пример за всички нас, вашите съселени от село Кортен. Желаем ви усмивката никога да не слиза от лицата ви, независимо по коя година поред чествате по случай празника. Честит юбилей! Погледни нагоре, погледни надолу, в лузя безкрайни черногрозде зрее, в лузя безкрайни черногрозде зрее. И възпява своите корени. Селянин. Гордея се, че съм селянин. Селянинът е най-близко до земята, до дъхавите и бразди, където се ражда най-голямата истина. Юбилярът ни върви по своя житейски и творчески път тук, в нашия град. Хилядолетната, духовно богата и най-богата на поети Стара Загора. Живее, интересува се от обществения живот, нравствените и морални ценности. Стихотворението Ако. Ако очите си
от чужда болка сълза не си видял. Не чакай и за тебе сълзи са някой да пролее. Ако гладен и до днес не си нахранил, не чакай някой някога хляба си с теб да раздели. Ако светулка в тъмна нощ на странник ти явил си, не чакай слънце в нити ти да свети. Ако никога челото си от пот не си обърсвал, протягай ръцете си. В човешкото те няма дял. Уважаеми колега, здрав! Един морен трудов лист днес падна от календара, като детски сълзи чист, юбилейна година докара. И нека орлите ти пазят, потока Бъбрив да ти пее и хората с обич да казват: дочака щастлив юбилей. Пожелавам ти да доживееш до 100. На много е лета. Изключително емоционален, но и много спокоен Здравко, защото през целия си живот е правил добро и е творил доброта около себе си. Впечатляваща е най-новата стихосбирка на Здравко. Издадена само преди броени дни. За нея ще говори Стефка Далапчиева. Любов. Ти си моята вяра. Ти си моята религия, любов. Не искам вратите си за тебе да залоствам. Не мога това. Може да не чуваш моите слова. Може да е сянка младостта, но пулсира мисълта и всичко ще ти дам. Ти си моят храм. Това е последното стихотворение от най-новата сбирка на Лунни нощи, която с подзаглавие избрани любовни стихотворения. Не за пръв път се докосвам до творчеството на Здравко. Правила съм им представени на 2 от стихосбирките му. Мое всичко и не си отивай. Но с тази последна стихосбирка Здравко доказва, че носи кредито на спонтанността,
на неподправената сантименталност. Тя е израз на жизнеността, на любовта към красотата, на съпричастието и на неговото лично аз. Любовта му към цветята, към слънцето. Тази нощ приспивах 3 лалета, разказвах им приказката страшна, а те затваряха, отваряха устица и в беззвучен страх заспиваха. Дългите им мисли спуснаха дънтели, аз останах сам с червените им устни. Любовта към жената е впечатляваща. За Здравко тя е нещо силно, изгарящо, обсебващо. Ти виждала ли си как се ражда денят и как умира птица? Здравецът знаеш ли как опойно мирише? Най-силната лъка. Ти знаеш ли? Ти виждала ли си майка да скуби кocите си, юнак на въженови сне? Ти виждал ли си усмивка да гасне на устните от въздишка на пламно трева? Ти виждал ли си? Усещаш ли? Усещаш ли колко много искам аз да те пригърна? Силно, дълбоко към себе си да те притисна, устните ти с устни да докосна и от ласкиво поен в шепетите да заспя. Колко много искам. Усещаш ли? Нека продължава да твори, да е здрав, за да продължи борбата за повече човечност и доброта, за повече сърдечност и вяра. И нека ни събере отново на 80-та си стихосбирка, а на 101-та си година отново да бъдем тук. Честит юбилей! Идва ред на поздравленията. От името на кмета на община Стара Загора поздравителен адрес ще връчи доктор Аяров, председател на читалище Климент Охридски. Уважаеми съграждани, уважаеми госпожи и господа, не скривам вълнението си. 1-2 пъти, като слушах стихотворенията, дори се посълзих. И съм сред тези, които са съпричастни с вълнението си по повод този хубав ден, посветен на гражданина, на грешитият гражданин на Кортен и на Стара Загора, на учителят, на бережитият поет и творец Здравко Здравков по повод неговата 80 годишнина. Уважаеми господин Здравков, приемете сърдечните ми поздрави и пожелания към вас по случай 80 годишнината ви. Дългогодишната ви дейност като учител по български език и литература, като директор на основно училище инспектор в отдел Народна просвета към Окръжен народен съвет в град Стара Загора е белязана с висок професионализъм, всеотдайност и любов. Честит юбилей! Много достоен поздрав, кмет! Благодаря! Уважаеми господин Здравков, скъпи колега, учителите, ветерани от клуба Свети Климент Охридски, ви поздравявам с вашата 80 годишна най-сърдечно. Поет, който ни обогатява с мъдростта и красотата на своето поетично творчество, който ни сочи с поезията си да вървим по стръмното на своите дни и все така сред облаци да дирим по-добрия свят. Честит! Поздравление от читалище Свети Климент Охридски 1858. Отново нашата огромна благодарност за вашето присъствие и живот в читалище Свети Климент Охридски, нашата светиня, обител, която опазихме в трудното време, за да я има и днес.
Художественият съвет и служителите на Народно читалище Свети Климент Охридски 1858 година ви честитим най-сърдечно вашата стихосбирка «Лунни нощи», посветена на 80 годишният ви юбилей. Да не ти засъхва перото, приятелю, и на многия лет. Бившата ми ученичка. Работили заедно и с единственото верно да опази духовността на България. От спомените да вземем огъня, а не пепелта, както казва Жар Жорес. Как се ражда творбата на Здравков? Млади години, 1966 година, на Свети Климент Охридски. Охрид сме, Охридската архиепископия. Там и малката църквица Свети Пантелеймон, където се намират неговите мощи. Свещиците горят като звездици, а Здравков твори: Отче Клименте. Така остана и до днес. Навсякъде и всички пазим неговите творби, които ни е подарявал при своите реликви, защото той винаги твори. Така и до днес. И за това душите ни пеят. Честит юбилей на многая лета. Да, Катя Павлова. Здравей, приятелю! Здравей, мой обичан Здравко, Здравко! Как си? Добре ли я караш? Здравко, Здравко! Искам в този момент да ти кажа, че твоето име и твоя живот е вплетен в най-вълшебното цвете здравица. И затова те моля, мой приятелю, сега и тук младостта си да призовем, да яхнем лудия си вятър и да полетим над гори, поля и равнини и с много щепи вълшебното си свете да наберем. Здравко, Здравко, защото ние с тебе скоро няма да се предадем. Този здравец е от мен. Обичаме. Има думата юбиляр. Добре дошли, приятели от Кортен. Добре дошли, приятели и колеги от Клуба на ветераните.
Благодаря ви. В това време усещам 80-те години, които стоят на рамената ми. Чудно ми е как можах да ги извървя. А вие днеска ми ги водите една по една и те застават пред мен като ученици. Не, те са учениците. Аз и очаквам въпросите. Преди 80 години дойдох на този свят. Устни на момиче да докосна. Да видя сватбите на моите деца. Гласът на внуците, на правнуците да чуя. Дойдох на този свят да хвърлям семена, как избояват да ги видя. Едрите зърна да събера. Колко съм успял, други нека да решават. Но дом, когато съградиш, гледай темените да бъдат яки и внуците ми коледарски песни да научат. Благодаря ви за много пъти. Благодаря. Да сте живи и здрави. Колега, учителю, още дълги години да се нижат творческите успехи, а юбилеите да идват неусетно един след друг. Честит празник! Мир, здравие и спасение, и во всем благое возвещение. Молодь Господи, благочестивому и православному българскому народу, всем учителям, здравко, учителю Божию!